Европейският съюз, Генерална дирекция Земеделие и развитие на селските райони на Европейската комисия, Агенция Стратегма и Професионална гимназия по механизация на селското стопанство Пейо Яворов, град Гоце Делчев и Професионална гимназия по селско и горско стопанство, град Кърджали, представят Обща селско-стопанска политика за младите. Тютюн. 13 страни членки на Европейския съюз произвеждат тютюн. Най-големият производител сред тях е Италия, следвана от Полша, България и Испания. У нас обаче се намира най-голямата общност на тютюнопроизводители в Европейския съюз – 37 000 души. Количеството на обработваема земя, използвана за производството на тютюн в Европейския съюз, намалява с бързи темпове поради стремежа на намаляване на вредите от тютюнопушенето. Затова през 2010 година и българските производители на тютюн за последен път получиха субсидии за своята дейност. България получи подкрепа от Брюксел за национална помощ за насочване на тютюнопроизводителите към други дейности. Субсидиите няма да се дават както досега за произведено количество тютюн, а за алтернативни програми на заетост в помощ на развитието на селските райони. За производството на тютюн и бъдещето в този сектор разказват трима младежи с опит от първа ръка. Отглеждат ориенталски тютюни в България, предимно отглежда се и тютюн бърли и тютюн вържини, но нашите райони са с ориенталски тютюн, които типове са много хубави, много благоприятни условията имат тук за развитие. Хората, 70-80% от хората на селото се занимава с тютюн, отглеждането на тютюн. Тук тютюна, който са различните сортове, като Катерини, Крумовград, Джедел, Басма и различни други. А как става? Какъв е процесът на производство? Има различни семена, които се ти дават от различните фирми и ги засаждаш и после получаваме ние расът. От този расът, който го взимаме, сутрин пак рано отиваме, за да го береме от самата нива, която е, и отиваме на нивата през деня и го засаждаме. За да отидем там да го сееме, се изорава нивата. Тази нива се набраздява, за да може върху реда, който е набраздение, се прави като леко рече и се тютюна се засажда там с колчето. И така свършва и го оставяме в продължение на няколко 2-3 месеца той да израсне и отиваме след това да го береме. Първа ръка, втора и различните ръки, които. И след това събирате, нареждате? И след това го събираме, нареждаме, го изсушаваме, го и го съхраняваме тук. След като го съхраниме, го и през зимата най-често се прави, почваме да го кълъпим и го правим под формата на бала. И го оставяме и чакаме, за да почне изкупателната кампания и продаваме. Накратко. Засяване, оплеждане, поливане, бераме, после нижене и накрая пастал. Ами най-обичам, като почнем да нижеме тютюна. При низането на тютюна, след барането, почваш да нижеш тютюн. Що? Ами защото тогава си вече седнал и когато го нанижаш, няма някой да те зори да бързаш, а пък докато на нивата слънцето като изгрее, вече трябва да си приключиш, защото не става. Моето семейство се занимава тютюн, още аз съм бил още от малък се занимава и ми харесва да се занимавам с тютюна. И ми харесва другото, че има едно трудолюбие между семейството, което взаимно си помагат, работят и заедно всички са заедно. Какви проблеми има с производството на тютюн? Няма вече период. Тютюна трябва до сега вече да се изкупи, но ето виждаме и до сега сме свидетели, че още тютюн има на хората, който не е закупен. И още се стои, но иначе трябва да има период, в който да се изкупи. И ако този човек, който ние сме сключили договор, той не ни е взел тютюна през това време, той трябва да бъде санкциониран. Но хората сме такива, че не си търсиме правата за това. А защо вече не отглеждате тютюн? Той няма смисъл вече да се работи тютюна. Що? Защото няма за какво за жълти стотинки да се работи. Само излишен труд само и разходи.
Няма смисъл, просто няма реализация. Няма развитие. И преди това имаше защо да работим. Сеяхме много. Има и скъпо се продаваше тютюна. Излизаше нещо от него. 5 години бърно долу. Това не е хубаво да работим, да вредим хората, че пушат. И тютюна е вредно, обаче какво да направим, за пари са ворим. Това е. Тези, които желаят да заменят отглеждането на тютюн с други култури, могат да се възползват основно от средства, предназначени за развитие на биологично земеделие, както и от пари и за стопаните в райони с ограничения. В същото време, от Националното сдружение на тютюнопроизводителите заявяват, че за земеделските стопани ще бъде много трудно да сменят производството си, тъй като за да се получи финансиране за други земеделски дейности, се изискват време и подготовка. Какво следва от тук нататък за семейството на Ахмед? Баща ми е сега е наел, ще работим с дърводобив, ще се занимаваме, имаме и трактор, но той не е тук, за да го заснеме. С него ще започнем в гората да работим още двама човека, други, които са от цялото. И ще добиваме дърводобив, защото видяхме, че реализация с тютюн няма и ще занимаваме с дърводобив. Ако можехте, бихте ли избрали да се занимавате с селско стопанство? Има развитие в селскостопанство, винаги бих се занимавал, защото знам, че е хубаво да се занимаваш, хубаво да отгледаш различни култури, бих се занимавал. Овощна градина, с картофи бих се занимавал, домати, краставици, супер, пипер. Бях имал много пари, щях да направя една градина, розова градина обаче. Щях да се светя и няколко дръвчета там. Всичко щях да направя за природата. Как минава един ден работа с тютюн? Трудно се става рано в 4.30-5 часа. С семейството, които ще отиват на тютюна, отиват на нивата. Почва, имат си специално облекло, което го използват там за брането на тютюна. И така прочича. Бере с тютюн, събират се ние под формите на го изграждане на чулове, му викаме. В него се съдържа тютюна. Тук я го докараме го в самата къща или в самото съоръжение, което ще го закачваме. И така протича един ден.